Здравейте на всички и добре дошли в следващия епизод на моето Майнкрафт оцеляване. В днешния епизод мисля да си оправим къщичката и да влезем в пещерата, която намерихме в предния епизод. Сега събираме малко дърво, за да може да си направим поне покрив. И имам една идея за това помещение тук, за ето това. Мисля да го закрием, нали, да направим надолу път към... Имаме някаква дупка поне, да... Нещо такова, като честрум, примерно. И да, нека да събираме сега дърво. Така, нека... Надявам се миналия епизод да ви е харесал. Който не го е гледал, ще оставя в края на епизода като една отметка, примерно, нещо такова, да видите предния епизод. „31 дърво, те 32. За сега ще оставим толкова. По-интересната част е да влезем долу в равина, да им кой има. И да не умираме, естествено. Така. Да внимаваме да не паднем, че миналия епизод така се изтърбушихме, че направо... Няма можем. Еми, пускаме ги. И аз се пуснах сам. Олеле. И ако нямаше изход, ще да бъде ужасно право. Ехей, риба. Как ма блъска? Сега, дали ще може да излезем е въпроса? Ох. Чакай. Така, излязохме. Едва. Лей. Айде, хоп. Да, така ма падна. Ако се лото? Имаш горе. Уоу, диаманти. Само че нямаме айрон. Но да, намерихме диаманти. Ето айрон, супер. Взимаме айрон. Надявам се да е 3 айрон. Нима в миналия епизод взимахме айрон. Или не сме, щом отключваме рецептите, значи най-вероятно сме. Окей, 3 са точно, айде, връщаме се. Ако мога да се върна. Защото май няма да успея. Ако продължавам така. И чувам мобове. Ей. Монстър Хънтър. О, колко риби. Да, на миналия епизод на риба щеше да ме направи на нищо. И тук що една опадна и умря. Не, чувам зомби, че идва. Не. Още риби падат и умират. Там е аксалотъла, между другото. Там. Ендърмен има. Интересно. Така, нека да изплуваме. Така. И да отиваме до нашата хубава къщичка. Да си направим айрон кирка. И да отидем да си купаем тези диаманти. Да, нямаме айрон, така че това не е първи айрон. Също и взехме и Немо. Tropical Fish взехме. Да, първият ми айрон в моето оцеляване. И после трябва да намислиме как да направим самия покрив. Така, втори айрон е готов. Още едно айрон. Айде, кирка да си направим. И да отиваме да си купаем
диамантите. Също видях и злато и някакви други руди. Ще трябва айрон, да си направим фул броня и всичко. Бау! Така. Вадим айрон киката. Първо да си купим златото. Макар че на първо място винаги се купаят диамантите, но ние ще си купаем първо златото. И след това диамантите. Да им колко са. Сега ми изглеждат като два. Ти да искаш не мога да дойдеш тук, така че няма такова. Еми 3 диаманта 3, което ти дава пак за нещо. Ще проверя за всеки случай. Но да, сигурно са 3, така че 3 диаманта. Така, нагоре май няма нищо. Все пак ще отида нагоре при ендърмена. Има редстоун. Няма да го откажа, този редстоун. Ухуй! Полека, колега, полека. Те да е какъв колега, то иска да ме уби. Абе има ги такива. Мистер Ендърмен. Леле, обаче аз не виждам абсолютно нищо. Трябваше да си взема торчове. Всъщност имаме прачки, ако намерим... А, ето кол, супер. Намерихме и кол. Да си направим поне да виждаме. Че иначе как ще виждаме? Така, още две. Тук водата как не тече, не знам. Да, имаме 16 торча на разположение, тече. Колкото успеем. Леле, 2 ендърмена. Леле. Чай сега, ако мога да направя така една дупка. Примерно. И погледна този ендърмен. Той би трябва да дойде. Да, ето го. Често ми един торджа виждам понекът коста. Уху! Полека. Убихме го единия. Другия къде? Ето го е там. Беги! Майко! Това беше за малко. А, сега няма се показвам. Не. Няма се покажа. Ей го. Аре, господин, ела. Да бе, иска се покаже и да дойдеш и да ме убиеш. Да бе. Нема стане. Или идваш, или не идваш. Ще обаче той не мърда. Аз ако отида към него ще умра. А виж, той изобщо не мърда. Еми. Живо, здраво. Сега ще се телепортираш. Добре, взехме ендър перлата. Нали? Yes, взехме я. Айде нагоре да продължаваме. Към тази пещера, която ми се струва бая хубава. И надявам се пълна с диаманти. Тук какво има? Нищо. Тук надолу. Сигурно пак нищо. А, не е злато. Поне злато има. И 1008 злато, майко. Не, там дори беше повече. Копър няма смисъл да го взимам. Имаме 10 торча, така че... Да, трябва да внимаваме. Зомби има някъде до мене. Тя че съм на 4 сърца. Не така, зомби. Айрон, yes. Частен торч, че може би не се вижда и да се заградим.
Да, аз много хубаво се заградих. Пет айрон. Кой ти ги да? Редстон. И крипари, не. Бържи. Майко, скелети. Всичко има тук. Чини и храна няма. А, това може да се ползва за храна, май. Тя глоустонове. Я беги. Те. Мисля, че това може да се ползва за храна, да. Само, че да, много малко. И ще трябва да вземем цялото на света. Направо. За да се наядем. И да имаме поне някакви сърца. Чупим всичко и аз не виждам нищо вече. Там още е рън. И вече поне намерихме храна, че иначе не знам какво ще да правя. Аха, крипър. Оу, мен. Майко, мислех, че гръмне. Мога хапнем още едно. Да се качим за този айрон, който е само 2. Нищо, на тук ще продължим. Но тук има още такива, ама аз някак да сляза. Сега ако ползваме е така. Надявам се да има още от тия. Охо, айрон и злато. Колко айрон има за 14? Добре, много. След малко трябва да излизаме от тази пещера, защото ако продължиме, мисля, че просто ще умра много лесно, така че пък аз и пътя не знам точно на къде беше. Чупих се точа, не знам как дори да го оцелих. Тук какво има? Нещо интересно има ли? Няма. Чай взем торчовете поне. Записвам ли? Записвам. Супер. Като нещо ми се случи просто докато снимам и... Да, просто докато снимам и... Не, скелет. Ама гъ. Помощ. Има друг скелет. Какво ще правя сега? Освен да имам роутън флешове. И се надявам да ма хилнат. Да, ама... А не, поне ще ма хилне малко. Ами освен да стеркейсваме нагоре. И се надяваме да не излезем в пещера. Да, пещера. Хубаво. Топ. Има и скелет. Майко, как? Рипсвам. Не дей. Поне намерихме диаманти и се върнахме горе. Ох, лага. Да, докато снимах, то беше на един предишен канал, но там снимах и изведнъж рекордера умря. Нали, да снимам умря просто това. И аз не съм записвал и съм говорил и съм правил работи. И да. Затова, ако ще снимате, си гледайте рекордера постоянно. Ако нямате два монитора, де. Аз имам един тече. Няма как да се гледам на другия монитор, нали. Но да, нека да направим вече покрива. Да имаме поне покрив над нас. Това трябва да се направим. Е така. Сега какво ще го правим? Мисля, че ще го дигнем така едно нагоре още.
И то слаг направо е уникален. А това дърво по-близко не може ли да порасне? Ето така, с едно нагоре ще дигнем майко и самите логове с едно нагоре и оттам ще почнем да строим вече покрива. Така с моля стигне изобщо. Да, благодаря, че паднах. Ще ни трябва още. Да, ще сложа там. То толкова слогове не ни трябва, тъй че така ще го направим примерно. 40 би трябва да стигнат. Така. Първо обаче да слагаме по още един лог може би. Е така. Тук няма лог. Тук има. Тук няма. И да, това е. И така май да почваме така. Не. По-скоро да е с едно надолу е така. Да е равно. Ще бъде много объркано тъй. Така, и започваме с строенето. Само че тия ъгли сега как ще ги направя не знам. Може би ти ще влиза така вътре. Е така може би ще бъде. Но те са ъгли. Дето няма логове. Те са 3, мисля че са. Това сега пак влиза вътре. Е така. Да, много хубаво сложих. И супер, свършиха ни. Бе, тук защо не мога да стигам това и... Явно трябва да щупа по едно и оттам... Бая логове ще сложим, за да си направим стълбички. Супер. Ще паднем по най-тъпия начин. Тук вече няма как да падам, защото паднали... Да. Паднали ще трябва да се катеря пак, като маймуна. Затова без повече падане. Така, сега първото е готово. Сега идва второто. При което пак трябва да слезем. Не, всъщност не трябва. Е така правим и запълваме. Нашата хубава къщичка си направим покрив, че ако завали е сега примерно и ние да нямаме покрив. Обаче трябва да вземем още дърво, това няма да не стигне. Да, сложил го там горе. Да, свършва ни дървото. GG. Еми трябва да се вземе за още. Което още трябва да се пребим тук. Ох. Те да ни има още 3, 4, 5. Майко. Е така. Цак. Еми, тяме за яко дърво. Е, това мисля, че ако го изкопа... майко! Записвам, окей. Добре, фърли си брадвата. Що се фърлям изобщо? Е, този начин е много хубав за правене на закопане бързо на дърво. По този начин, ако е 4 блока дървото, просто е така се скачвате нагоре, след това се спускате по много бърз начин. И това е най-лесният начин за копане на такова дърво. Аз по-лесен начин на този не съм виждал, така че да.
така се изкачвате, колкото и да е високо самото дърво. Като мога съм така направо на тези дървета. Да, брадата ми ще щупи, така че ще бъде проблем това. И да, скачвате се. И брадата ми, да, на 11 удара. И правите така. Така правите и това е най-лесният начин за събиране на такива дърва. Големи. Но да. Брадата ни ще се щупи естествено. Чапне това да вземем. Да са могли наистина. На всяка тера по дърветата. Пак взехме един стак дърво, което е бая. Да, нека си направим. Оваряме е готов, супер. Слагаме златото. Да, аз слоих тия пръчки, не знам и аз. Така и мисля да си направим така. Да имаме поне нещо. И ти може да направим примерно един меч. Да си имаме. И отидем да си изкопаем нашето дърво. Така и можете също и по този начин. Копате това, така. Още по-бързо дори става. И вижте колко дърво взех за много малко време. Стак и 17. Стак и 17 за колко? 2-3 минути. Нещо такова. И това е най-лесният начин за събиране на дърво. Ако имате саплинги, слагате 4 саплинга така, като порасне самото дърво и почвате да чопите самото дърво. Така че да съберете много дърво. Ето един за 2 големи дървета, 2 стака и нещо. Защото да, ние още не сме стигнали догоре, а ние сме вече почти на 2 стака. Да, 2 стака и силно и 7, не. Не, всъщност 7 и 8 нещо такова ще бъде. Даже и повече. 10 дори. И 10, да. Ето за 2 големи дървета, които изкопах. 2 стака и 10 логове имаме. И също 7 саплинга. Така че това сега ако не ни стигне за къщата, направо не знам. Може би това, което ви казах като идея за това тука, може да го направим в следващия епизод. Примерно. Или сега да го започнем. А в последствие в следващия епизод да го направим. Сега ще ми трябва май само един лук. Да, даже един няма да има. През сега обаче трябва да направим друго важно нещо. Именно да си осветиме къщата. Така. Да я осветим, защото да виждаме поне къде ще ходим. Така. Тук 3 торча. Тук е 1. Тук е така 2. Преда може би... Не, това няма да е хубаво. Така 4 торча отгоре. Да, паднах. Така 4 торча. Само дето трябва да се качиме още един път нагоре. Да започнем така втория леер с стълби. Да, трябва да се направим... Да, падни. Колко пъти ще падна в този клип? Не знам. Аз просто не се взема крафтинг тейбъла горе. Но дай първо да спим. И след това да работим по покрива на къщата. Така че да,
Млякото ще го слагаме тук, защото там няма сега да ни трябва. Е така 16. Правим го на стълбички. 40 броя стълби. Мисля, че ще не стигне толкова. Е така. И след това отново запълваме с планкове. И после още един леер с стълби. И да, свършиха обаче. Ами, другите 16. Може още едно. Да, 44 вече. Вече трябва толкова да не стигнат. Сега ако не ни стигнат толкова, направо не знам. Добре. Е така, 2 стака да си имаме да запълваме. Така че едва ли ще ни трябва толкова. Тук сега няма смисъл да слагаме, поради факта, че просто няма как да ги канекна, нали, двете. Тя защо почнах така. То също тук няма смисъл. Тук ще има поне до някъде. Така. Почваме така. Не, всъщност тук ще има, аз го гледам. Просто ще подминем тази част. И ще продължим на там. Просто. Така. Трябва толкова да стигнат, да завършим и поне. Да, тук остава това остава тук. Еми ще го оставим така. Нека да запълним с още един ред планкове. И ни остана много малко. Че нека да ги взем тези. 19. Би трябва да... Не, едва ли ще стигна 19. За тази последна част горе. Цак, не бе, стигнаха. И слагаме последния стак от дървета, които имаме. Е така. Ма не да правя кула, ами да запълня това. И тук отново остава малка част. Ще ни трябва само толкова с 4 би трябвало. Да, даже перфектно ще. Еми, покрива готов. Сега да слизаме. Тук имаме още, между другото. Стълбички. Покрива готов. Нека да го видим отдалече. Иха, супер. Така, сега да си направим самото място за надолу, дето имам идея. Или нам... Ох. Бе, нека си направим друго преди това. Това ще си помисля дали да го направи. Ако ще го правя, че е в другия епизод. Така че така правим. Една ферма поне за храна. Бая хубава ферма за храна. Ако я знаете. Така сега си правим малко пръчки, макар че имахме. Сега как беше? Така беше. Да. Е така. Макар че ни трябва само 2D, но нищо. Така, идваме на малко по-равно място. Там отзаде това, да ви казах. Ох. Много хубав лак, наистина. Много ма кефи този лак. Ами освен е тук да разчистя. Да разчистя от дърветата. И тогава да почвам с фермичката, която ще направим за храна. Защото като гледате хангара ми е на 3 бутчета. Вече не мога да спринтя дори. Така.
Ехе. Та може да съберем и дърво. Някакво. И... Да, сега тук ще извадя... Вадите си тези, предполагам я знаете самата ферма. Но да, правите така. И слагате беритата докъдето искате, аз ще изсладя тук примерно. И след това слабовете и правите така. И тук като виждате, то не мога да ме стигне. Не мога да ги стигна. За да се... Ето вижте тук, едва ме ходя. А тук не мога. И това също е ферма за храна. Това дърво също трябваше да го махна. Не знам, защо не го махнах. Нека си направим няколко такива. Да си вземем това. Може да си направим поне още едно. Такова. Така че да. Ето тук. И... Чакай там. Чай вземем пръчките. И тези неща много бързо растат. Тея беритата. Адски бързо растат тея берита. И... Да, те не дават много хънгър. Но... Пак е нещо. Пак е някаква храна. Нека махнем те дървета, поне да не ни пречат да минаваме. И да, те дават по едно хънгър. Беретата. Но пак е нещо, нали? Пак е храна. Ей, това злено я като някакъв остров вижте. Някакъв остров е така, издълбан се едно отдолу. Сигурно се държи е там. Тук ще изглеждат супер. Осветихме. Трябва да направим второ легло, да изглежда малко по-така хубаво. Кога няма какво да таковаме. Имаме диаманти, намерихме ги. Нека си ги сложим ето тук в средата. И около тях може би редстоун. Не, шегувам се. Може би злато. По средата е така. Да е специално. Намерихме и перла. Нафармихме дърво. Направихме си покрив. И мисля, че тук ще завърша този епизод. И да, благодаря ви, че гледахте този клип. Ако ви харесва, нали, това, което правя, за сега, макар че е едно голямо нищо, нали, може да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте този клип и се чуваме в следващия епизод. Чао, чао!